Крайно време е да разберем, че причините за болестите и страданията не са извън, а вътре в нас. Причините се крият в нашия болен мироглед. За да се излекува, човек трябва да промени мирогледа си. Всеки човек е част от Вселената и затова трябва да живее според нейните закони. Ако има хармония вътре в нас, ще има хармония и навън. Още от древността са предприемани опити да се обясняват законите на Вселената. В различните религиозни течения тези закони са представени във вид на заповеди сутри. От всеки един от нас се изисква само стремеж да ги разбере. Преди хората са били по-религиозни и са се стремели да спазват заповедите на свещените писания. В съвременните условия на цивилизования свят особено се набляга върху материалното и се отделя много малко внимание на духовното развитие. Енергийните възможности на човечеството се увеличават драстично, но самият човек не се преизпълва с любов, доброта и разбиране на висшите закони. Те остават на същото ниво. Каква заплаха за човечеството и света поражда този факт? Катастрофа? Именно с това ни заплашват ясновидците. Мислите се пораждат от човека и притежават универсална енергия. Силата на мисълта е огромна. Учените са изчислили приблизително, че енергията на информационното поле е толкова пъти по-мощна от енергията на разпада на атомното ядро, че за това число просто няма име. Това е число с повече от 100 нули. Хората не подозират какви ресурси се крият във всеки човек, във всеки един от нас. Те притежават както съзидателна, така и разрушителна сила. Когато човек се обиди, той изпраща на другия разрушителна мисъл, а тя се връща обратно към него под формата на болка и страдание. Когато изразява любов, той излъчва съзидателно чувство, което се връща обратно при него под формата на здраве, щастие и успех. Оказа се, че на подсъзнателно ниво хората буквално се унищожават един друг, а после се чудят защо болестите не намаляват и защо по света има толкова много насилие. От лекарската си практика се убедих, че промяната в световъзприятието на човека води до удивителни последици. Онези заболявания, които съвременната медицина отдавна отнася към категорията неизлечими, се лекуват. В личния живот настъпва хармония. Неутрализирането на негативните подсъзнателни програми води не само до оздравяване, но и до промяна на съдбата на човека и дори на съдбата и здравето на неговите деца. С причините за заболяванията при децата се получава една много интересна картина. На тази тема аз ще посветя отделна глава във втората книга. Дори забелязах една интересна особеност. Ако човек започне да се променя вътрешно, той се лекува сам и създава около себе си особено пространство, което има благоприятен ефект върху обкръжението му.